Денци Боата и трикратния европейски и двукратен световен шампион Емо. И така, драги зрители, Денци Боата, анакондата. Това се готви за мъртва хлапка Емо. И както виждате, в типичния си стил европейски и световен шампион напада, а Денци анакондата се готви за... се готви за... Съкрушителна... Анаконда, давай ли! Така, браво! Айде, Денци! Така! Айде, кога ще видим? Ето и заледената прегръдка на анакондата. И готови. Чече да не стане нещо. Аре, какво стане? Давай, ще го душаш ли, може да го правиш? Аре, ще засипа. Браво! Те си стави. Айде! И как? Айде, Денци, както... Айде, покажете на какво сте способни.